току-що взехме касетка как да използваме зелената ръчичка. Къде да пуснем? И къде е зелената ръчичка? Добре, пусах вода или пусах топки? Чакайте, объркан съм. Какво ли че бъде тази зелена ръка, бе? Пусах топки. Добре. О, не, пусах, че топките се превърнаха в вода. И сега? Да, пусах вода, май. В момента това изстрелва водата. О, не трябва да правя тръбата, вижте. Тук има тръба, която трябва да правя. Да, трябва да издърпам насам. Окей, добре, издърпах тръбата и сега тази течност, тази вода, не знам какво е това, ще продължи в тръбата и ще продължиме процеса, който не знам какъв трябва да бъде, но сега това бялото нещо ще отиде в тръбата, без да сапун на жълто и ще влезе тука. Като пяна. Добре, изипахме пяната. И сега тези ръчишки какво правят? Май ще мият нещо? Оу, в момента май ставаме зелената ръка, бе! Омага, в момента си създаваме зелената ръка, защото са форми на ръце. Създаваме зелената ръка в момента. И сега какво правя? Омага, боядисваме зелената ръка в зелено? Това трябва да го правим също, май. Не. Чакайте. Нещо не работи. No Painting Machine, няма боя в машината. Мале, в момента създаваме зелената ръчичка. Добре, откъде да сложа боя в машината? И накрая ще излезе тука. О, мага, това е много яко. Дайте да намерим откъде да вземем боя за машината ни. Окей, насам има някакво нещо. Оле, сега ще вземем нова ръка. Защото мами Лонгликс ни взе червената, това е много яко. Да отивам нагоре. Боя! Взех кофа с боя. И можете да изсипа тука? Let's go! Връщам се. Добре, сложихме боята. Добре, справя, брат. Let's go. Браво, бе. Много съм щастлив. Не знам защо, много се вълнувам да... Много се вълнувам и на мен и на вас да ни дадат APG кула фигурките. Няма се една идея. Като малко детенце се радвам, че играя Poppy Playtime. Някакво носталгично ми е. Въпреки, че не съм играл. Сеща се. Айде, бе! О, направихме... Чакайте, защо правим 50? Направихме 5 зелени ръчички. За еднократна употреба ли са, бе? Какво става? Добре, боядисахме ги сега. И вече сега трябва да ги опаковаме. Или, как се опаковат ли се, или просто идват насам? О, изкарахме ги. Yes! Имаме зелена ръчичка! И само гледаме туториала как се ползва! Let's go, бате! Коя ви кеф идол в коментарите повече? За зелената или червената? Сигурно имат различни функции. Червената и синята мисля, че са еднакви. Дайте пуснем туториал за зелената ръчичка. Playtime Co представя нови продукт. Зелена ръка. Greenhand. Какво ли прави тази ръка? Изстрелва зелена... Йоу! Може да зареждаме с електричество за 10 секунди и след това свършва. Оле, това е много яко, бе. Може ръката му бъде заредена с електричество и мощно за 10 секунди и директно да изстреляме. Не е нужно само да докосваме въжетата на ръчичките и кабелите. Мале, това е много крипи. Вижте от това. Омага, как го смазва. Оле, трябва да внимаваме да не минат тия 10 секунди, защото може да се нараниме и някоя врата да ни затисне. Използвайте своя граб пак на своя отговорност. Благодаря ви, Playtime Co. Мерси. Дочуване. Зареждаме сега с електричество. Йоу! Това изглежда фая! Чуто се като Тор. И сега съм го заредил, отворил съм го и след 10 секунди ще такова и сега ще затвори. Да, трябва да внимаваме. Разбрах. Насам ли съм? О, да, тук определено съм бил. Окей. Мисли зелено. Рециклирай. Това кой е? Кънги мъги? Защото е Маргаритка? Де съм, бе, брат? Къде са? Това е мъж. Знам кога рождения ти ден. Джу, 28 юни. Не! 5 ноември! Жълт заек! Нищо не знае! Де съм? Забула. И бате мами Лонглик ще дойде от тука. О, мага! Жълтия заек! Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain. Трябва да играем играта. Какво да почнат музикалната памет? Какво? Как си играе? Започна играта много бързо. A sequence of colors will be shown. Ще се показват цветове. Добре, окей, това е лесно. И трябва, ще бъдат показани цветове. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. О, не. Приятели, трябва в момента да репликирам цветовете, които се покажат на екрана или зайка бързо, бате, ще идва към мене. Всеки път, когато отговоря правилно, той се връща нагоре. Всеки път, когато сгреши, той идва по-бързо надолу. Нахел. О, мага, това е много напрящо, what the fuck?
Isn't it amazing? Mommy Така, hasn't мами. seen the place up and running in Не, years. бате, що си така, бе? Ако си така, бе? I can only imagine how excited Bunzo must be. Бързо! О, не! Cheers. Бързо, изчезли, бе! Мале! That's the dinner bell. Good luck. Виж как ми забива това бързо, бе! Мяза на зайка от мен, чупухме изкъртен! На, бързо, къде цветовете? А, шит. Готово. Red, yellow, Yellow, добре, това е елементарно, чакай защо? red, yellow, Пък, red, yellow. Ето готово. red, yellow, Ето, red, yellow, blue. Окей, справям се перфектно. yellow, blue, green, Red, yellow, blue, green. А, shit. Green, готово. О, бе, тя ме гледа! yellow, Мами, много ли сме гледали игра, всяка една игра? green, Red, yellow, blue, green. What, green? Справих ли се? Това ли беше? round 2, Рунд 2! Има рунд 2! Почакай! Няма цветове! Какво бра? Няма цветове! Рунд 2! Няма цветове! Кои са цветовете? Бързо! Не, бе! What the fuck? Не! Изчезвам. Не, ще се скрия. Какво? Опа, какво? Аз го научихах. Не! Пуста, бе! Изчезвай, бе! Не! Рунд 2 започна и не ми даваха цветове. Да фак? Какво? Бъз! Читър! Измамник! Мъж по чех! Жълто, червено. Мисля, ако е добре за сега по-бързо. yellow, red, Това е елементарно. Не! Yes. yellow, red, violet, Violet. О, мага има отзад. Yellow. Червено. Лилаво. Защо има